Днес се проведе втората част на турнира за купата на кмета на община Благоевград. Събитието се проведе в зала Скаптопара. На него в най-различни категории взеха участие представители на 16 клуба от цялата страна. Младите таланти показаха професионализъм и грация в уменията си да боравят с обръч, бухалки или ленти. Общо 330 състезатели се надпреварваха за златните медали, а много от тях бяха и наградени. Отборите имаха и своите агитки, които през цялото време им даваха кураж с викове и ръкопляскания.